Казва, тук работиме, всичко снима и сме окей. Окей. Може се нацеля на тема с главники и това си е майка му стара. Здравейте хора, аз съм Циган, не сте добре дошли в реакцията на Кървава луна, която ще бъде най-дългата реакция в канала ever, защото днес празнувам 10 години в YouTube. Честито! Какво става? Благодаря, че съм специален гост на тази 10 годишнина. Как не? Аз... Ти беше с мене през цялото това време. Да. Аз реално като се замисля, преди 10 години съм бил на 12 годинки. Ма не аз си гледал YouTube, иначе... Да, но аз съм бил на 12 години, когато си стартирал този канал, което е впечатляващо. Радвам се, че не си ме видял в онзи период, но всъщност те видеята още са... Виждал си ме, но тогава не си ме видял. Да, днес реагираме на Кървава луна. И за 10 години, извинявай, че те прекъсвам, за 10 години най-легендарното нещо си остава Хрониките на стамата и гълъбе. Така ли? Е, не бе, как Лазар беше емблематичен. Мани го Лазар. Армия и казармата бяха. Хрониките на стамата и гълъбе и пародията на Деспасито. Беги, бе, Деспасито, не, мани го Деспасито. Да, такси ще си извикам да ме вземе от нас и навънка глупости ще правя аз. Може да строша нечия глава. Харесвам си реакцията на Бягай. А, да, това също е. И да, пишете в коментарите, кое за вас е най-емблематичното нещо в канала за тези 10 години. Сега някак ще кажа сафунките. Е, не. Това ми е първото видео. Хаштаг Smoothie Challenge. А, с теб. Чай, аз и преди това имам... Ти знаеш колко неща съм правил? Знам. Майко! Или за YouTube говорим. Снимал съм с хомосексуалисти. Веднъж поне. Направо, да. Да, днес сме в Сладкарница и Неделя, които са домакини на нашата емблематична, възможно най-дълга реакция. Затова нека си поръчаме нещо. Докато си поръчваме, т.е. докато викаме сервитьорката, искам да напишете в коментарите хаштаг 10. Ма искаме така 1000 коментара да изпраскаме, разбирате. И пробайте новия лимитиран вкус на Лава Бер. Ей, топа нямаме менюто. Ти знаеш ли какво искаш? Естествено, плодова пита и мента лимонада. А, шоколадов лешник и лимонада ягода. Така. Верно ли сме толкова скучни? Всеки път едно и също си поръчваме. Не, аз шоколадов лешник отскоро ям. Така ли? Да, много ми хареса. Вътре имаше някакви неща, дето такива като карамело. Абе, много ми хареса и наскоро приоткрих шоколадовия лешник тук. Ма кажи сега 2-3 изречения. Как ти се струваше от началото до сега кариерата в YouTube? Изпитваше някаква носталгия преди? Липсва ли ти нещо? Усети ли как минаха 10 години? Естествено. Как да не усетиш как минават 10 години, когато постоянно правиш нещо? За мен времето минава по-бавно, отколкото за другите хора, защото се занимавам с много неща. И специално в YouTube, как да не усета? Еми то не е ли точно така да минава по-бързо времето, като се занимаваш и правиш? Не, мисля, че когато губиш време, то минава по-бързо, защото като лежиш на дивана, имам един приятел. По цял ден това правим. И като лежиш на дивана и мина 30 години, се усещаш, че нищо не си свършил за 30 години лежане на дивана. Казвам го, защото той скоро става на 30 години. Да, знам на къде биш. Уникален човек. И мисля, че когато не правиш нищо и си даваш сметка, че как излетя цялото това време, аз нищо не свърших. За мен е за сега, поне времето минава много бавно. Особено като съм на турне. Ще можеш ли да изкараш още 10 години в YouTube? Ао, не знам. Може би в самия YouTube не. Аз вече съм се ориентирал към далече от YouTube. Не съм сигурен, че ще стане, но ще видиме. Нали, подготвяме сериал Кръкчето. Очаквайте Кръкчето през 2025-та. То ще бъде в YouTube. Да, ще го треснем по кината. В HBO Max. Виж сега, хората направиха първия сериал в TikTok. Имаше сериали в YouTube. Защо да не направим първият сериал в киноиндустрията? Мисля, че да, сериал в кината. Да. Еми да, ходиш всяка седмица, даеш по 10 лева билет и гледаш. Е, не, че нямаме приятели в кината, но не съм сигурен дали ще се случи така. Аз предлагам направо да започваме, за да не губим повече време. Аз си чукна клапата, ако нямаш нищо против сам чукни, този път. Чукни, айде, чукна си я сам. Това е клапата на спомените вече и... Така, да започваме. Кървава луна. Днеска ли ще говорим за Кралски? Какво има да говорим за Кралски? Е, не знам, защото са нали стават някакви драми. Аз вчера гледах едно ново видео за Кралски, в което казва, че нещата, които се случват между Дени и хейтерите, които са фенове на Кралски, той поема отговорност за тях, но не поема едновременно с това. Абе, интересно нещо. Но дай да започваме да реагираме, че това е най-дългата реакция в канала.
Alpha Music. Това е... Трябваше така да започне Кървава Луна. Да, Кървава Луна е... Да... Всъщност, Alpha Music е спонсор на Кървава Луна още от миналия сезон. Да, да, да. Очаквам и Лидия да участва тук. Е, в следващия сезон. О, не. Вече има следващ сезон. О, не! Следващия сезон вече имаш ролята на Лопатаря, само да ти кажа. Разписва се, оттам тръгва. Хората чакаха Лопатаря години наред. Те даже ми писаха за да, дали няма най-накрая да вляза в ролята на Лопатаря тука. И Дени някакъв, ми не. Лошия ще бъде, пак Ива с лъка от Джумбо. И пак близначките с лъковете от Джумбо. Не и... е лък от Джумбо. 20 годишният мафиот. Но ще 22 до... годишният мафиот. Аз казвам така, но ще стигнем до там. Това беше той 15 годишен моторист. Това законно ли? А видя ли го? Това момче беше на 15. Чакай, че те са на къмпинг градина преди 20 години. Ти не знаеш, защото си на 22, но така изгледаше къмпинг градина преди години. Аз съм ходил на, градина, къмпинг градина, преди да построят фешън къщичките, в които отсядаш ти всяко лято. Аз не отсядам, аз ги купувам всичките и отивам там. Няма ли да кажеш нещо за тази 43 годишна лелка? Не, аз се радвам, че има по-големи хора от, такива на вашата възраст, защото по принцип в тия сериали участват само такива хора. Ако някой е 5 години по-голям от останалите, трябва да играе баща на Алексчето. Но... Примерно аз трябваше да играя на времето това, но не играх, защото имах работа. Загуби. Да не играя. А това е Петър, аз го познавам. И аз го познавам. Много, много добре танцува, заповядай. Благодаря. И какво голямо парче, аз няма да мога да го изям. А то ни харесва. Ти не. Не чух да казва нещо. Тя не иска да говориш, той се... каза заповядай. Благодаря ти, благодаря ти. Аз забелязвам, че в глутницата, макар да има няколко 40 годишни, повечето са младоци. Радвам се, че има млади върхолаци. Има бъдеще за тая държава. Оф, много мраза така как стане. Какво? Да, трябва да натиснеш спейсбар. Та какво искаше да кажеш? Или не помниш? Не помня, аз съм с кратка памет. Искаш да пробваш шоколадовия милешник? Не, благодаря. А тортата? Оу, ес! Ама сега ли? Да се похваля, аз купих тези бири от бензиностанцията и ги занесах там, за да бъде по-автентично. Сигурно се чувства много неприятно. Що? Защото Йоан Петър не пие никакъв алкохол никога. Само веднъж го видях да пие една бира. И между другото, знаеш ли какъв куриоз? Пращат ме до... На смисъл, отивам до бензиностанцията да взема бири за тази сцена, нали? Да изглежда по... по-натурално някак си, нали? Играят покер там някакви неща, да има нещо сложено на масата. За горка ретро. Да. Всички върхолаци пият за горка ретро. Не, това е жатецки, бе, моето момче. Както и да е. И това също. И с отиването на там, ай, няма да споменавам имена, защото не знам кой трябва да се разбира, че пуши, кой че пие енергийни напитки, някакви такива неща. И ми викат, вземи една енергийна напитка и едни цигари. И отивам аз в бензиностанцията и купувам 6 бири, една енергийна напитка и цигари. Това са трите неща, които аз мраза и никога не съм употребявал. Не е вярно. Аз нали току-що казах, че веднъж в живота си съм те виждал да пиеш бира. Обаче, един тогава... път сме пили, да, бяха стари. Кога, да не би да са различни случаи да имало два пъти, кога си спомняш ти? Не, аз не си спомням между другото. Значи, добре. Не, пира биехме. Да. Много я биехме там. Много я биехме, направо толкова го смазахме. Да, първия път отиваме, това беше в началото на приятелството ни, отиваме на язовира на нашите бунгала там и той да се направи на мъж, той беше на 12 години. Не беше на 12 годинки, ама си отвори една бира, обаче не я допи. Ами 100%. Ами аз много гаден вкус ми имам бирата. Гадна е. Ей, на смути челенджа си спомням, че сме слагали бира вътре. Ау, ужас. Да. Смути чай. Най-доброто видео в канала на Мецеседес. Да, ако някой се е снимал с този пропадняк тогава, да знае, че не е пропадняк, бил е в роля.
На бензиностанцията да, ли? Да, да. Не, слава богу, никой не се смисля. Не е бил този. Но се чувствах много некомфортно, наистина. Все едно си просяк по улиците. Същия вайб. Шеревете. Ти блафирах. Много ясно, че блафира. Вижте, че печели всеки път. Аре, плащайте. Ами, що играете с нея тогава, бе? Всъщност, за какво сте хванали да играят с това момиченце? Педофили. Бракулашки педофили. Закривайте панира, бе, смешници. Абе, кой ще нарича палачовци, бе? Ами... Добре, да, айде. Тази сцена е забавна. Оп, паднала е бирата. Затова ли дах 3 PS, бе? Не, не, те са си изпили, няма проблем. Не, че и лава бер има. Лава бер, лимитирания вкус тук. Ако не можеш да губите, не играете. Разбрахте ли, бе, палаци? Щях да вада кеша бързо, защото там изглежда малко нестабилна. Ако някой има намерения да не си спазва оговорките, да казва сега или ще кажа аз. Аз бих и обърсал два шамара на тази. На кой? На тази деца дърви на чичовците. Откъде на къде? Стела, би ли дошла да поговорим за малко? Тя и да дойде, той как ще разбере. Само да преглътна. Mm-hmm. Ме не знам дали хубаво да ядем, докато говорим. Не е възпитано. Диджей Панчо, уникат. Но, не, идеята да има сляп върколак е много готина. Не, той не знам дали е върколак. А сляп ли играе? Да. Реално, с Дени си говорихме, той викаше хубаво, нали, да има един сляп човек, който е бил там доведен на този Борис въпросник, който е бил началник на глутницата, вожда. И тогава се сетихме, че може наистина да бъде сляп човек и да е диджей Панчо, защото той ни е близък приятел, готин е. Много ни е близък, наистина. Виждаме се всеки ден. Гаден. Сванали, не се виждаме, да. Защото... Не сме си много близки, но Панчо е много готин. Поздрави за Панчо, той сигурно ще слуша това видео. На колко фен срещи това лято се видях с него, говорихме си. Казах, че ще слуша това видео. Да, той слуша мъж. Човек, знам. Ти нямаш си идея, хора. Този човек е толкова начетен, аз направо съм в шок. Наслушам. Слушай сега какво става. Да. Наслух сме. Взимам го вчера от караваните, защото вчера снимахме и отиваме към мистер Пица на Левски. И си говориме и той пипа колата и вика, си е чар, много хубава кола. Е, той сигурно я е чул, тя... Да, но както да е, първо си е чар. Аз викам, да. И той каза, аз ги гледах. Вика, те са около 70 000 лева. И аз викам, а Панчо, откъде знаеш тази информация? Той викам, рова си, гледам си там, чета си. И е много голям судур. И знаеш как ме спаси? Защото в целия център нямаше къде да се спре. Въртял съм 3 пъти, закъсняхме за сцената. И той накрая ти каза, е тука. И той най-накрая вика, спре тука на инвалидното място. И аз първоначално викам, а защо инвалидно място? А той има стикер. И спряхме на инвалидно място и със стикера с това, без проблем. То откъде е знал, че там има инвалидно място? Не бе, просто му казвам така, че тук е казвам. Аз му казах, че просто викам сега, няма къде да спрем на инвалидното място ли да спрем. И той, ми по принцип може, вика, аз мога да се възползвам от това нещо. И ни спаси, спряхме точно до мистер Пица на инвалидното място. Браво, Панчо. Браво, Пан. Добре, че не се паникьосахте, защото е Панчо. Виждаш ли, че в момента с Луна си събираме пачката? Ако виждах прякора ми, нямаше да е Джо Слепия. Само като правя чегички не е смешно, всичко друго ми е смешно. Само чегичките не. Но това е, защото нямаш чувство за хумор. Аз съм изградил 10 годишната си кариера с чувство за хумор. Пън. Не бе, това е дъп. Айде, Джо. Ох, тя как си извади това като Мак Теос. Кое извади? Е, това, нали Теос така си вади цигари, като е, прави фокуси. Ситуацията не е добре. Аз може да не виждам, но чувам всичко. Аз пък не чувам нищо, какво каза. Ситуацията не е зле, аз може да не виждам, но пък чувам всичко. Или пък не е добре, каза. Мисля, ситуацията няма как да е добре при положение, че тези хора живеят в каравани. Живот. На колела. Е, те не са мръднали тези каравани, ако трябва да сме честни. Но има колела, нали? Ето, те реално даже се водят кемпери. Има и каравани и кемпери, ама нали кемпера може да го палнеш и да тръгнеш, а караваната да закачиш за друго, примерно за джипка и тогава да потегнеш. Караваната като я палнеш и седи на едно място. И колко време му остава? Не знам, но ти трябва да си готов. Ами ако аз не искам да я вода тая глутница?
Виктория щеше. Виктория е мъртва! Заровена, разядена, няма я! Права си. Ето за това искам да ме кремират. Никой да не ми се ебава после, че ме ядат червей. Нали знаеш коя е Виктория? Да, Елекса. Тя ми писа мейл преди няколко дена. И на мен. Но мисля, че не беше истинската Елекса, но искаше да се завръща в Ютуб. Ти пък не казвай, че не е истинската Елекса, ще да стане хайп. Добре, значи хора, това беше истинската Елекса, която иска да се завръща в Ютуб и ми писа за съвети, понеже съм от 10 години в бранша. Благодаря ти, че понеже винаги си до мен. Ако ще играеме, почвай да редиш. Окей, залагам всичко. Ама само ако вие заложите трой. Но това е изключително тъпо. Аз не бих играл на такива условия. Върху лашки неща, брат. Оооо. Няма ли да започне този сериал вече? Ела, мила моя, не се пуши. От какво се плаши това баща и? Ей, на смъртния си удар едва ли може да и направи нещо лошо. Но пък искам да поздравя човека, много добре играе. Да, много готино як е на Слави Трифонов. Пружината. Аз просто не искам да те притеснявам. Не може всеки баща би се радвал на своето малко вълче. Ако каша ми се давя с кръв, бих искал да ме оставят седнал. Нищо против желанията на човека. Това сигурно било последното му желание. Всеки сам си преценя. Точно така. Аз вярвам, че ще се сбориш с тази болест. Глупости, миличка. Ти ще се пребориш. Глупости. Но живот съм си го изживял. Мога ли така? Сега ти трябва да станеш алфа. Ох, само това остава. Да гледам Линшо и в чалгата. Що? И нали тя трябва да стане алфа. Кака карабинерче. Пример. А той защо трябва да умира с кожаното си якие? Доста нетипично. Кой казва, че сега ще умре? Не знам, дядо ми умря с мой мърч. Да, това е интересен факт. Дядо ми умря с мой мърч. А може си купите мърч от Кунданс? Скоро излиза зимната колекция. Долу в описанието от първия линк. Аз съм ти казвал. Е, знам. Да. Ма с не си някакси много рандъм тая информация. Още трябва да те омъжим. Аз не искам... Мъже. Мъже, да. Какво значи не искаш? Да не мислиш, че аз и майка ти искахме. Да се събереме. Аз съм гей. Това са правилата. И ние трябва да ги спазваме. Ако беше гей, нямаше да иска толкова лесно се преведе от живота. Да, те гейовете са много жилави. Али то не някой младеж. Ама виж го колко е някакъв такъв на смъртния си одър говори. Тежко изнеш. Ми във всички филми е така, какво сега се захващаш? Е, даме ма така, да почне да храчи салфетката. Ти си моята кръв. Знам, че ще се погрижиш. Върви сега. Твърде много драма. Прави го фалшиво. Много, много драма има това. Къде е Дени? Сърцето от другата страна чиче. Го стягат гърдите, кой казва, че сърцето го боли? Не само едната гърда. Не ми да. Спазвам. Между другото, тази снимка е навсякъде. Това е. Добро заключение, браво. Поне, браво. Поне по два пъти на епизод някой гледа тази снимка и... О, старите времена. Аз по принцип не исках да гледам интрото само за твоите кадри. Реших да те видя. Маготин съм и зазнал, кажи. Само не знам, защото Иван Петър не са ме написали. Е, защото имало място само за 4 букви на екрана. Obviously.
Иначе да, той се казва Йоан Петър, това е интересен факт за него, научавате го за пръв път тук при нас. Маскът се замисля, всичките са с по 4 букви. Само Ива е с 3. Да, Сузи, Рени, Дени, Лина, ама тя е Линшо. Това е официалното име. Линшо Иванова. Лина по принцип ми казваме. Йоан, Лина, Дени, Сузи, Рени, Адам. Да. Е, Сузи и Рени сигурно не се казват Сузи и Рени. Е, да, той Адам не се казва. Сузанита и Рената. Пример. Адам па се казва Ники, което пак са 4 букви. Ема, това па Николай. Има моята прическа. Ех, да моева майка. Оле-ле, екшън сцена, о, вау, доста вълнуващо. Тази сцена е снимана в 2 дни. Така ли? Да. Че как успявате да изкарвате епизоди всяка седмица? Много хай quality. Е, тук видя ли го Дани, къде тичаше отгоре? Видях, че някой тичаше. Така, това е Дани. И точно на тази сцена, дед бягат, Дани се хлъзна, падна и това от... Вагона. Вагона, защото се отваря от едната страна. Той се хлъзга, дига това вратата и тя пада и му смазва крака. Кръв. Много кръв. Има неща, които само Анди Студио могат да правят. Да. Аз казвам някакви такива неща, защото може би ще ви е интересно. Ако искате ДНК-то на Дани, то все още е там. Къде е това? На третия вагон. На третия вагон. И на подуене някъде. На подуене на третия вагон. Да ми бягат. Момчета, не искам проблеми. Предупредихме те, че ако мамиш с парите, после ще се занимаваш с нас. Ай, помета за глава ти има доста солидна награда. Ще плата тройно. Еми той нали вече дължи пари, така че няма как ще плати тройно. А ти си много интересен работодател, не, като цял човек, който дава пари. По принцип идеята е да дадеш бърз кредит и после да си вземеш повече пари, а не да дадеш бърз кредит да не искат да ти го платят и ти да пратиш хора да убият човека съответно. Аз е много. Тук е въпрос на принципи, моето момче. Разбираш? Не, не разбирам. Добре, нека как след малко да стигнем до 20 годишния мафиот и тогава ще го храним, колкото искаш. Не, аз тук не за годините ти, а за това, че по принцип идеята е да си вземеш парите, даже повече, а не да думнеш човека и да не вземеш нищо. Или не ти беше такава идеята? Ма той идеята тук е, че той е и доносник и прави някакви други схеми, разбираш ли? Не, че това на мен ми дължи пари само. Ми не можах да разбера, мисля, че ако имахте по-добър сценарист, примерно аз... Ми що не разписа каравана? Ай, кажи. Никой не ми е платил. Как да правя неща безплатно? Знаеш, че ние само за парите, чиче. Той ни е лидер, но не ме разбираш. Момчета, имам семейство, моля ви. Спокойно. И за тях се погрижим. Камерата проследи нещо, което обаче не беше стрелата. Тя се телепортира в зърното на пената. Вижда му се микрофона отзад. Да. Не, че има някакъв проблем с това, а но чолето... му смети газа като на светулка. Чолето тук 5 пъти му казва, пене, скри си микрофона, защото се види. Той пене вика, не бе, няма да се види спокойно. И Много ме дразни това момче. Хора, за тия пари толкова. Сребърни стрели. Става да прикрив с това нещожество и ти си следващата. Не, ма той не я вижда. Откъде знае, че е жена? Не знам, а доктор Демир го очаква. Да, между другото пената даже има различен цвят на козата отпред и отзад вече. Ама лошото е, че за доктор Демир трябват пари. Ето замогна тази продукция, бе. Кажи на Радо, че ако още веднъж наруши... Това съм аз. Радо. Ти беше Радко. Не, вече съм Радо. Последен шанс, защото аз съм търпелива. Но колежките ми не са. Така ли ще оставиш да ти говори някаква жена, бе? Симо, да се махаме. Той Радо ще ги оправи без това. И пак му се вижда. Не бе, той нямаше да има проблем с микрофона, ако не светеше. А той свети ето на мене. Виждате ли ми някъде микрофона? Аз даже не го крия, защото той е логично да имам микрофон, понеже снимам и сме в такава обстановка. Ето тук също има микрофон. Ние... Е, така искам да снимам. Ти разбираш, бе, брата, ние сме толкова професионални без да искаме, че без изобщо да се стремиме към това, си криеме микрофоните по-добре, отколкото екипа на Кръвова луна, които даже се старават да го правят. Ама не, аз ти кажа... Аз за 10 години в YouTube. Аз като се слагам микрофона на луната, само да ти кажа какво правя. Кое визираш под твоята луна?
Слагам там, си, къде си слагаш микрофона? Слагам си микрофона надолу и тега ще си го закачам. Знам. За да не свети. Там го махам, и оттам нататък, от тука, е от тука, е така по корема, напред-назад, е тука ми идва микрофона. И с тиксо лепа е тука насякъде, за да не ми мърда. А така. И после не кола маска не искам, защото получавам обриви и си лепиш тялото с тиксо. А. Е, той е гафер, не отлепя много косми. Аз съм на рета тук. А като си го сложиш отзад, после кабела, увиваш ли си го около талията няколко пъти? Не. Стига точно отзад Катрин. Благодаря ви. Без вас сигурно щях да съм мъртъв. На твое място не бих се радвала толкова много. Имаме доста да си поговорим. Абе, на мене ли ми се струва? Лаптопа ли нещо не е наред или е твърде тъмно? Ми, лаптопа нещо. Абе, Радо е станал доста нагъл. Да праща глудницата си да тероризира хората и през деня. Май, време да му направим едно посещение. Не мисля, че сте тук да коментирате, а да работите. Я не дръж... А то не бяха ли те шефките? Еми не, Ива се води шефка на стрелците. Ама Ива не беше ли някаква книжовна да... госпожица в първия сезон? Някакъв, а те и тогава... Е, дама, те тогава също бяха ловци. Не виждам логика как тя израства в йерархията по-бързо и им става шефка. Платила е повече на продукцията за по-главна роля. Ма тя и тогава имаше по-главна роля, просто не беше шеф на ловците. На ловците. Да, шеф, каквото кажеш. Ако цирка е приключил, бих искала гостенин ни за разпит. Още до вечера. Как се казва, гостенин или гост? Напишете в коментарите, защото аз не знам. Макар да имам 10 години зад гърба си в YouTube, 5 книги... Е, що специален гост? Да. Не е специален гостенин. Да, обаче Никола смисъл... Вапцаров пише в поемата си, понякога ще идвам в съня ти като нечакан и не искан гостенин. Така че... Това е от думите, които можеш да използваш и тази, и тази. Спор е приключен, чао. Трябваше една от нас да поеме управлението. Всички го съгласувахме. Тя е мусе за тези неща. Не е ли странно как нейният усет е още преди нещо да се случи? Ния. Всъщност, по принцип, усета е това, да. Да. Иначе е възприемане на информация, която вече се е случила. Не ме гледай така. Той е тежи поне 90 кг. И какво искаш да се оправиш сама с уликите и после с полицаите ли? О, не, с тях изобщо не искам да си имам работа. Никога не свърша добре. За тях. Их, как си нямаме един минибус, ще да е 100 пъти по-лесно. Има ли такова нещо като минибус? Аз сега... Е, минибусче, да, има. Не знам, да. Не толкова си... рядко чувам тази дума, защото знам за бус, миниван, микробус. Минибус не. И затова просто ми е избягало явно. Толе ми йо... А, яхта си имат. Бедните върколаци. Сайфрон Вилт. Чакай, аз се разбирам, защото нали русалките изгониха линшо от русалки. И тя е пресушила океана. Не, тя е останала само лодка. Не, тя си е взела лодката, за да може да ходи с нея на лов за русалки. Хващаш ли символиката? Схващам, да. Аз наистина, така е направено, наистина. Да. И виж какъв харпун има отгоре. Не, ще го мисля. Къде? Пет пъти повече печалба. Палеците изобщо се знаят как ги шаним. Не исках, ама чух. Не искаш, ама подслушваше. Ти нищо не ми казваш. Как да знам какво става? Ще трябва да го убия. Какво? Ще трябва да го убия, Луна. Абе, на мене ли ми се струва? Или тия сцени с номадите и караваните са доста по-скучни от останалите? Ами тук в началото е по-мудно темпото. А затова ти как да реагираме на втори, трети епизод? Ние ще стигнем и до там. Това нали е най-интересната, най-дългата реакция. Сега дали ще е най-интересната, не знам дали ще го докараме. Имам много съобщения в OLX. Ма ти знаеш, че този момент ще дойде? Не, не знаех. Виктория трябваше да си свърши нейната си работа, аз и ти просто да си пътуваме из света и... Е, да убираме някакви богати. А вместо това вие трябва да вършите работата, докато Виктория пътува и света, усвоява нови култури, религии и така нататък. Не, Виктория издават. Елекса прие исляма. И това даже не е тайна, защото си качва TikTok как е приела исляма. Може да използвате моя промокод АЛАХ в About You. Баща ми очаква от мене да съм някакъв силен лидер на цялата глутница, а те половината буквално ме мразят, стига. Те мразят половината без теб. Мразят те всички. Без менеджер, разбира се. Ей, какъв пулел влезна. А мислях, че в кадър някакви съм изпуснал. Просто ми се иска да знам какво ще да стане, ако... Ами, айде тогава.
Ти си луда. Е, аз съм луда, тя е луда. Не го мислиш наистина. Абе, бе, човек, знаеш какво ще направи за малко пари? Минче, какво прави днес? Ами, нови айде. Не видя ли нещо? Специално. Не. Е, това ме нови, айде. Гледай сега внимателно. Опа, опа. О, това е Bad Boy. Опа, скрита реклама на Bad Boy. Ма, наистина много скрита. Не съм фен на такъв тип рекламиране. За мен рекламата в такива тип сериали и филми трябва да бъде толкова скрита, че да не се обръща специално внимание на нея. Примерно той да отиде на Мистър Пица, къта в Мистър Пица, където да хапе от парче от пица на Мистър Пица. Не ми работи на мене добре това. То трябва да е някакси толкова скришно, че да не се налага да се отклониш, камерата да се отклони, да го заснеме, вместо да си снима главното нещо в сцените, което трябва да снима. Такива са изискванията. Мое мнение. Е, кой ги е договор от тия изисквания? Ами, няма как. Трябва да има все пак някакво финансиране, защото един такъв проект струва пари. И то не е малко пари. Е, да. И е хубаво да се обръща... Та, тук всичко време струва много пари. Примерно за осветление са дадени много пари. Аз видях още от нощната сцена с Пената и Дани преди малко. Там сте изляли много пари за осветление. На актьорите се плащат луди пари, хора. Това са инфлуенсъри. Да знаете, инфлуенсърите са скъпо платени винаги и много пари се плащат на тях. Да. За сценария съм сигурен, че са дадени ужасно много пари. Да, е 5 човека, екип, звукар, осветител, човек на място. Осветителя не работи. Това вече го разбрахме. Звукаря, вие сте с брошки. Реално, ние ги видяхме. Еми да, то се снима и с брошки, и с бум, с такава пръчка. Да, бе, знам какво е бум, нали имаше една песен. Бум, ле-ле-ле-ле. Да, точно така. Е, право, той размята пицата навсякъде. Реално тук има лампа срещу него, просто е направена така, че да изглежда... Спряна. Не. Добре. Добре. И знаеш ли една така сцена с колко лампи се светва? Ами... Не с един софтбокс, де тук снимам. Не бе, аз по принцип ги виждам отзад, кружките се осветяват. Ма не го това. Гости го това. С друго. Колко... Не знам, но ти си тук да ни кажеш, нали? Си с три огромни лампи. С три е такива лампи, като се регулират, едната се слага примерно фронтално, едната отстрани и вече се напасва коя колко да свети, в зависимост от това каква обстановка искаш да предадеш. А кой ви накара да пуснете тези три лампи в обедна почивка, докато снимате тази сцена, Йоане? Ма то не се слага само, е сега примерно е тук най-вероятно в дясно има пусната лампа, за да е все едно осветнато. Разбираш, защото тук примерно е помня. Аз виждам, че зад него е много добре осветено, ама той не е. Виж, отзад е светло, тук не е светло, където е. Ама това е идеята, то не може навсякъде да светише така, както сме ние в момента, разбираш ли? Виж, аз просто... Ние трябва да гоним някаква естетика, някакъв реализъм тук, моето момче. Понимаеш ли? Вие не правите анимация все пак. Има реализъм в цялото нещо, просто не е реалистично. Ох, я. Ох, я. Тук звукаря също е бил в обедна почивка, доколкото виждам. Това е моят човек тук. Призьорът му е бил в обедна почивка. Даже не искам обяснение. Шеф е ни супи. Вие! Вие сте... Това очила ли са? Да. В другите сцени нямаш очила, ти и тука нямаш очила. Кога носиш очила, Хари? А това са такива без диоптер, колкото за... Да си ги почиствам, се занимавам с нещо. А нали знаеш, че на мене ми е прескудали са с диоптери? В сцените не си стия очила никога. Да. Ама аз тук не ги слагам на мене си. А за просто какво са ти? Ми играя си с тях, някакви документи не съм чел. Къде ти давам повече обяснение? Чел си, пълна, чел си маста съставките... Масата е 3 на 3. Чел си съставките на Лава Бер. Ето 50 съставки, да. Трябва хубаво всичко да се... Няма 50 съставки, това са само натурални продукти. Хора, истината е, че в Лава Бер знаете ли какво има? Вода от 7-те Рилски езера и ягоди. Да. Това е. Абсолютно. Отново имахме засечка. Аха да го убия и... Ме простреляха с треба на стрела. Ме, не е шумно тук. Не ми е чини от атака. От чините ли гласа на пената кънти така? Сребърна стрела? Няма по-близо да видя. Реално? То дупка няма, не знам какво ще видиш. Сребърна стрела. Шефе, моля ви!
Една сребърна стреличка ли ти е проблема, моето? Една сребърна стреличка ли, бе? Не виж тук, даже малко се вижда ламата. Ма се та. Не бе, готино е. Не бе, няма го забележ, ако не ти кажа. Дени много добре се е справил, аз гледам да бъда и добронамерено освен всичко, защото ако бях от по-бруталните реактори, почти цялата гилдия щеше да ме мрази от тези хора, както е при Кралски. Затова гледам да балансирам, защото трябва, нали, да си казваш лошите неща, които се случват, но едновременно с това трябва някак си по такъв начин да ги казваш, че да бъде възпитано и отсреща хората да не ти се обидат. На Марки му се обиждат, така се казва Кралски. Мартин Кралев Кралев. Какво ме гледаш? Тебе боли ли те нещо? Не, шеф, аз съм добре. А той тук има нов глас. Той представлявам, такова играе малко. Ама в предишната сцена нямаше такъв глас. Тук прегракна. Къде си го чул да говори? Ядеше пица само. Ама в, не в предишната сцена, в която гонаха чолето. Е, пак беше Миса. Е, тогава защо сами прави впечатление? Защото не слушаш внимателно. Смятам, че аз съм прав, а другите са в грешка. Жалки сте, бе! Жалки! Тука глутница ли сме или детска градина, бе? Детска градина. Кво ми мълчите като пукели? Искам отчет. Ти знаеш ли какво е пукел? Не. Бухал. Ау. Оригиналното е какво ме гледаш като пукел, защото нали знаеш, че Бухала гледа така. Като Лорд Шен, който е по-ум. За мълчанието, не знам. Бяха три. Мария и другите две момичета. Ау. Ма големи сме мъжаги. Ама само на думи. Кога па са ти казвали са големи мъжаги? Всъщност аз не мисля, че те двамата са от типа хора, които обясняват какви големи мъжаги са. Реално те двамата ме кефят как си играят ролята, защото допринасят малко хумористична нотка в цялото нещо. Да, а всъщност без комедийния елемент този сериал не може, защото нали жанра му е такъв. Е, чакай са ти, ти какво каза? В колко сериозни филми е нещо, изведнъж има някакви моменти на някаква забава или нещо да разсея зрителя, разбираш ли? Аз не искам нищо да ме разсейва, искам да бъда на 100% съсредоточен в кръва вълна, докато го гледам. Your choice. Да, да си свърша работата, какво? Всички ще ни се подиграват тука. За смях. Така става с подиграването по принцип. Тук виж какво ще гледам. Е, тук гледам като Орчен. Не са ти достатъчно отворени очите. Е, не мога повече, това ми е макс. А вие тук имате сценарии. Е? Това е въпрос. Да, ама искам да кажа, да, искам да кажа такъв сценарий, който си е реплика по реплика. Скрипт. Да. Винаги ли го спазвате така, както е било описано? Не. Забелязвам. Що? Каква ти е тук? Има кажи моменти. Не, аз мисля, че по принцип в тия веб сериали така се прави. Забелязах го с Алекс, чето преди една-две седмици снимахме тиктоци за профила на Сладкарици неделя, където сме и в момента. И ми направи впечатление нещо много интересно. Тиктоците, които снимам, са винаги с скрипт, дословно. Дума, изречение по изречение, какво трябва да кажеш. И при другите не се случваше така, но при Алекс, чето забелязах, че аз си казвам реплика и тя тая реплика я украсява допълнително, обикновено с паразитни изрази, когато ти е казвал. Смисъл, де-факто в момента е такива. И казвам и примерно, извинете, може ли едно черно кадифе? Здравейте, ще може ли да попитам дали мога да поръчам в смисъл едно черно кадифе в момента, де-факто, моля ви? Никъде съм казал такова нещо в момента. Не знам как стигнах до там, просто разказвах някаква история, не знам как се озовах там на това място. Прие ми се разкарат от очите, искам да ми кажете. Реално, примерно, съм казал пукели, в скрипта е бил тапанари или тапаци. Ама някак си не върви да каже, какво ми се усмихвате, тапаци. Виж? Много добре го каза. На мене ми хареса. Ние сме на пети епизод вече. Обигран съм. Вие сте и на трети сезон, освен това. Ви трябва да си свикнал с ролята. Къде е тоя мошенник, дед ме мами с парите? Остана при овците. Перфект. Какво ме гледате? Аз искам да реагирам и на сериала на Санде, в който излиза сега на втори. И на драма искам да реагирам. Ще покана Алексчето да реагираме на драма. Искам да има защитник на драма, докато реагирам на драма. Аз участвам в драма. Ами как? Кажи ми как да те взема в кръгчето? Ти вече какво ли не си бил, в какво ли не си участвал? Кажи с какво ти желан си актьор, достоин. Желан актьор съм, съжалявам. Желан си? Да. Не, аз те желая.
Гей! Ама кажи с какво ти си достоен за кръчето? С всичко. С целият ми опит натрупан до момента. Добре, искам да го видя в CV-то ти. Да. И всичко. Споменах го по едно и също време. Да, искам да ти видя квалификацията на CV-то. Реално, аз в драма имам някаква малка роля, защото ние отивахме така за фъна, просто да ви има експириенса какъв е там. То ти насякъде ходиш. Ти между другото, наш си по-консистентен в канала на Мартин Пенов, отколкото в собствения си. Виж докъде си стигнал. Единственият човек, който участва на повече места от тебе, е Венета Мюзик. Да. Защото освен да. Всичко това е и в къщата на инфлуенсерите. Да. Между другото, очаквайте и они в къщата на инфлуенсерите сезон 4, аз ще го наставлявам. Ще си ми ментор ли там, какво? Да, то там е така. Защо не се изтипосваме двамата и си направим коалиция? Защото не искам да работя с коалиции, много тъпо. Искам просто да отида, да си правя каквото си правя, ако искаш да ме изгонят, да ме изгонят. Тоест искаш да ми кажеш, че ако ще гласуваш за мен да ме изгонят. Това искаш да кажеш. Аз ти говоря за някаква отявлена коалиция. Виж, ако ще... Аз няма да гласувам за тебе, освен ако не ми направиш лошо впечатление с нещо. Или не сме на финал и съм в другата коалиция. Не, шегувам се. Ама не мисля, че това нещо е моето да интриганствам. Искам да гласувам за това, който не ми харесва и да изгонят него. А не да се съгласиме да гласувам за еди кой си, защото той ще събере най-много гласове и другите да, са решили това. Аз също съм против такива неща. Просто ако се озовем, не искам да ме номинираш това. Добре, няма. Ние като Дани и Валерия ще го направим. Не съм гледал. Дани и Валерия 5 дни преди да започне къщата на инфлуенсерите са се засякли на някакви визитки, правили са секс няколко пъти, докато влезнат в къщата и са се разбрали вътре просто да не се номинират. Чиста работа. Това визирах. Да. Искаш да правим няколко пъти секс преди да влезем. Това искаш да кажеш с това. Не. На това натъртим. Но там вече трябва да е станало перфектно. Трябва да започнем от сега. Идеята е, че трябва да правим секс и да не се номинираме. Топ. Машот после в къщата, как? Няма. Мишки. Ай, марш. Ма чакай бе, тази стрела го е пробила от тук до тук. Е, да. Чай малко, бе. Той как още жив? Е, защото го е нацелива тук в рамото. И, в рамото, ама нали знаеш, че като ти пробие нещо, рамото излезе от другата страна, най-малкото ще си да парализира. Ама патенце, вкарай се малко в имата, също са въркулаци, просто по-лейм въркулаци. Не мога да умрат от една стрела. Не знам, човек, не мога да ти кажа. Между другото, аз искам да кажа, сега сме сигурно по средата на реакцията, искам да ви кажа, че наех баба, която да плете вълнени чорапи за зимната ни колекция, която другата седмица би трябвало да излезе. Баба Струмка плете много готини вълнени чорапи и е много готина баба. Аз искам да я снимам с рекламна цел, но е много готина. Очаквайте зимното ни якия и като цяло цялата зимна колекция. А другата седмица в Кондаса, до тогава нашите много готини неща са там. Аз съм си запазил ни търлъци. Не си, но... Запазваме ни търлъци, защото ще свърша сигурно бързо. Аз с кого ги искаш? То не са с кетчуп, брат. Какво значи с кого ги искам? Е, някаква щампа нещо, нашивка. С бедбой щампа. Ма виж сега, ние нещата, които сега правим в Кондас, вече не са бедбой. Няма, искам с бедбой пък. Организираме и коледна фен среща в Смолян. Но те вече не са, аз ти ги правя къстъм. Ми къстъм ще са за мен, аз към бедбой. Ама ти нали знаеш, че не си центъра на вселената? О, ня. Не бе, аз ти ги правя, но никъде не се фука и не се показва и с тях, че и другите ще поискат, нали разбираш? Не искам да излезна по НДК с търлъци на бедбой. Ми няма път да и зимно яки е бедбой. Каквото няма да продаваме, зимното яки е друго. Готино парче е той, Ланчо. Харесвам и браво на момчето. Добре се справя. Трябва да кажа, че това момче е готино парче. Ти, между другото, много неусетно порасна. Аз спомна, когато беше на 18 години, ходихме към морето и ти караше с 180 км в час. Вече кара с 140. Старост на радост, ставаме бавни. Gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way. Or another, I wanna give ya. Това ще влезе.
Има нека да влезне. Значи няма па да влиза. Каквото искаш обратното ще стане. Не искам па да влезне. Това звучи като гадно проклятие. Каквото искаш обратното да стане. Амин. Алгетша. Изчезвайте. Имам работа. Тя вече знаела, че... Може и да скипна тази сцена? Може, да. Добре, сцената с Адам също. Тук пиплюнка, това го скипвам. А! Селим. И тук Венета Мюзик умря. Не още. Пълно там ще я запалят в караваната. Така ли? Да. Да не спойлваш? Не. Как и друс от зомбите. И тя прави така. Като водно легло. А що скитна сцената с Адам? Тук имаше любовна интрига. Така ли? Видях Адам с някакво момиче и не мислех, че ще стане така. Защото не се целуваха там. Адам тук играе син на Галин ли? Не. Играе някакъв... от глутницата, който просто иска да завладее глутницата. Защото двамата с Галин си приличат. Имат еднакъв цвят коса. И това е. Но... и пеят добре. Пеят добре, да. Имат еднакъв цвят коса. I'm gonna get you, get you, get you, get you. Oh, това е да, песен на Адам и Галин. Всъщност беше на One Direction, които останаха 4-ма наскоро. Добре дошли с Мъци Нюс. А също така партия Величие не влезе в парламента, защото не им достигнаха 29 гласа. Един от тях е мой, защото аз не гласувах за тях. Ти гласува ли? Да. Браво. За тези дети ми каза. Аз се шегувах. Да, бе. За Радостин Василев ли си гласувал? Не, не, не. Нищо, баба, ти ще е горна с тебе. Шегувам се. Добре. Сня или по сложния начин, но предвид методите ни, бих ти препоръчала да избереш първия. Не разбирам. Кое не разбираш? Как се стига до твоята ситуация? А защо така са го увили като сексуален роб? Аз го увих. Нямаше ли? Ама нямаше ли да го достатъчно го по-малко? Не знам, аз много се вживях в ролята да връзвам хора. Никога не съм връзвал хора и реших да пробвам и стана това. Си помолил. Оковете ме. Нека да се опитам аз да ти обясна. В досието ти пише, че имаш транспортна фирма, която обаче не се справя особено добре. Това е и в реалния живот. А ти изпускаш най-важната част. Чи имаме чулето, което играе Тираджия в Канада? Така ли? Някой спомена ли го? Е, не, че в Канада не, но е Тираджия. За един месец ти си изкарал толкова много пари, че си успял да платиш кредита на цялата фирма. Това мен не ме интересува особено много, но знам, че има определени органи на реда, които със сигурност биха се зарадвали. No. Така че мога да ти предложа следното нещо, понеже както виждам тебе на те особено много страх. Не можеш да останеш тук. Поне докато не решиш да проговориш. Защото някак си разбрах, че имаш и семейство. А, може да е с това не си ли Чонситата, бе? Той е фен на Чонситата и вижда с детенцето тук, браво. С малката Софи. А то ни там ли е? Искам да вижда в колко часа снимаме сцената. Да, в полунощи 14 минути. Да. Ми надявам се да ти се върне инвестицията от време в това. И аз. Но няма. Нищо бе, ти си продуцент на Кървава луна, така пише в... в надписите на края. Аз я искам да те попитам. Какво значи да си продуцент на Кървава луна? Ко-продуцент? Добре, ко-продуцент да е? Ми да го прото... да. Даже мога го кажа, но да. Съм мога продуцент. Не бе, аз това го разбирам. И това не е отговор, който очаквам да получа. Ами, какво да какво означава това? За тебе какво е да си продуцент на дадена продукция? Ами да си needle mover-а ти. В смисъл, да бъдеш то, който движи нещата, осигурява парите и не само. И така нататък. Да. That's me. Но защо? Еми, не знам. В смисъл, Дени, до сега като е правил сериали и си ги е движил тия неща сам. Защо? Какво представлява това да бъдеш продуцент на Кървава луна? Ама откъде се е взело или... Не мога ти разбера въпроса. Защо? Аз съм помогнал с финансиране, помогнал съм там с... дадени неща да се купуват, реквизити и така нататък. На снимки да се контролират някакви неща, ако има нещо да се попълва, да се прави. Грижил съм се за продукцията. Искаш да кажеш, че ти менажираш нещата на снимки? Ми, доколкото мога, да. Когато съм там, да. Но това дори не е най-силната ти страна. Има много силни страни. Но това не е една от тях. Stay tuned. Искам да кажа, че наистина за сериала е вложено супер много старание. Снимали сме до много късно, напред-назад. Дали сме възможно... всичко да изглежда най-добре. Сега не сме Холивуд, не мога да постигнем такива резултати, така е, които са снимани с милиони левове.
нали, филми. Са, видяхме един Гунди. Между другото, хора, гледайте Гунди, докато още е в кината. Наистина това е уникален филм. Да видите Гунди каква легенда бил и така нататък. В този филм е, са вкарани около 4 милиона лева. И този филм е направен много добре. Ние това го правим с няколко хиляди. В смисъл, къде е разликата между няколко хиляди и 4 милиона? Нали, на мен всичко ми харесва като изпълнение това, което се получава. Не ми харесва основното нещо, не, бе, което за мен може да... Аз ще кажа веднага. Значи, сега го направихме така, особено за звука, защото мен това най-ме дразни. Звука, ти знаеш, в моите видеа аз гледам винаги да е хубав звука, всичко да е точно ясно. А тук нещо, което се получи е следното, че ние записваме с брошки, всеки един от хората, които говорят, имат брошка, и отделно записваме с бум. Което това нещо се записва там на някакви писти, не съм много запознат. И като го дадахме на монтажиста, на него в програмата за монтаж му излезнаха 8 писти с звук. Mm-hmm. Като едната брошка е чиста, после се миксира с другата, другата е чиста от бума, после всичко микс общо и така нататък. И монтажиста, който го фана това нещо, първо, че го забавихме, защото ние сменихме там монтажиста и така нататък, се забавихме от гледна точка точно на звука. И затова в първи епизод има малко повече проблеми с звука, защото реално ние сме фанали просто един миксиран звук, който се е получил от това цялото нещо и затова седи по този начин. И аз съм се издразнил на това, обаче нас ни притискат срокове, притискат ни много неща, разбираш ли? И трябва да го пуснеш, защото вече е обявено, хората го очакват и така нататък. Получават се такива гафове, нали, едно е да го снимаме две седмици напред, едно е да го снимаш за след 3 месеца, нали, да го снимаш и след 3 месеца да почнеш да го излъчваш. Ами то така е най... добре да се направи, да си планираш кога искаш да излезе това, си го снимаш предварително и да имаш време да изпипаш всичко, така за да е, не те притиска времето. Ама реално това лято, когато бяхме ние на фен срещи напред-назад, аз получавах много, Дени получаваше много запитвания от деца, няма ли да има кърва вълна, няма ли да има кърва вълна, и ние просто е така съвсем се заговорихме дали да не направим кърва вълна. Оттам, нали, с напитките Лава Берче, мога кръстим Blood Moon да бъде някакъв лимитиран хелуински вкус и да съчетаеме Blood Moon, нали, кърва вълна с кърва вълна вкусът, и оттам тръгна цялата идея. И ние не разполагахме с време, защото това нещо трябва да излезе на октомври месец, ние сме почнали да го правим края на юли. Кърва вълна? Да се подготвя като цяло. За мен е, всичко е някакъв, нека бъде септември, но за мен е цялото това нещо, нека да, бъде два месеца напред. За мен е цялото това нещо, края на август. Края на август бяхме на турне. Да. Нека бъде септември. Добре, началото на септември. За мен е, всичко може да се преглътне като, нали, за една аматьорска продукция, окей са нещата, звука не ми прави лошо впечатление. Нещото, към което аз съм най-чувствителен и което може да ми направи лошо впечатление и да провали всичко, е лошият сценарий. Той е навсякъде. Ние в България като цяло, като държава, имаме огромен глад за сценаристи и за добри сценарии. Затова се правят такива неща, лоши неща, не такива като кърва луна. Мисля, че може да е по-добре кърва луна от към сценарий. Може да разбира. Но ако сценарий е по-добър, на никой няма да му прави изобщо впечатление нищо друго, защото сценарий е най-важен. Да искаш да си разкажеш историята, да го направиш окей, да разбираш тоя персонаж какъв е, тоя персонаж какъв е, тоя какъв е. Това за мен е най-голямата дупка и на Кървава луна, и на предишните сезони, и като цяло на всички сериали, които съм гледал до сега, които са качвани в интернет и по-голямата част от българските продукции. Лош, беден сценарий, направен, просто е така, колкото да има сценарий. Добре, какво ти липсва, примерно, на Кървава луна? Какво би допълнил ти в сценария, за да изглежда по-пълен? Ами, Кървава луна е в едно много добро положение, защото тя има история. Това не са просто някакви герои, които започват да снимат и хората не ги познават и те трябва да обясняват колко са си близки. Така. Имало е Кървава луна през 2020, вече сме 2024-та. Хората имат емоционална обвързаност с вас. И вие също имате някаква история там. Не използвате правилно историята. Дени, примерно, в момента в Кървава луна играе един съвсем различен персонаж от този, който играл преди. Ти така, също. Така. Така че вие не сте същите, вие изглеждате по същия начин, играете същата роля като тогава, но вие сте съвсем различни персонажи. Но няколко пъти в епизод не е същия като сега. Чакай сега, нали има градация на този персонаж? Аз съм тръгнал като зубър, завидял съм за силите на Алекс, че той е върколак, искам и аз сили. Изведнъж получих силите като убих в края на втори сезон Елекса. И това действие тук се развива 5 години по-късно,
където аз, нали, съм изградил някакъв бизнес, имам някакви сили и хората ме слушат. И аз въз основа на това, че имам силите, хората ме слушат и съм изградил, нали, някакъв бизнес и нещо, от което да печеля пари. Но в киното и в литературата градацията не се прави по този начин. Градацията е да започнеш от някъде и да градираш. Ако ти си бил смотлю, да станеш по-готи и смотлю. Ако си бил гъс, да станеш по-голям гъс. А не ако си бил смотлю, изведнъж да станеш мафия бос и това да е градация. Това не е градация, това е друг персонаж на друго място. Това не е надграждане на същия то. Това е съвсем различен човек. Добре, можеш ли ми дадеш пример за някой, който в някакъв сериал в първи сезон е бил гъс, в пет сезон е много по-голям гъс? Да, примерно Джофри Баратиан в... Също всеки е така. Градацията работи по този начин. Ама има много филми, в които лошия става добър. Това за теб не е градация. Не, това то е градация, обаче то не е антагониста да става добър, лошия. То е антигерой да става добър. Дарт Вейдър, който не е антагонист, той не е вилен. Той е антигерой и става добър. По такъв начин може да стане добър. Но няма как един Саурон, примерно, който е лош, накрая да стане добър. Не се случват така нещата. Това не е градация. Това е тотално изопачаване на персонажа и ориентиране в другата посока. Но това са неща, които трябва да си много навътре в правенето на сценарии, за да ги усещаш и да ги правиш. Аз не съм правил сценарий. Сценария го пише най-вече Яница и Дени. Те си пишат сценария. Знам. Това си е нещо в тяхната глава, те си го изживяват, те си го осмислят в главата, кое как да се случи. Ако искаш да правиш нещо, потърси мен. Добре. Няма да ти взимам пари даже. Благодаря. Друго нещо, което много ме дразни в твой персонаж тук, в Кървава луна, е, че ти играеш мафия боса, като за мен, нали, това вече казах, че не е подходящо за годините ти да играеш такъв мафия бос, всички да се страхуват от тебе, но окей. Да, ба, също се базикам с това нещо. Така се случват нещата. Такъв си. Всички се страхуват от тебе, защото ти си нещо като The Final Boss там. Ти трябва да бъдеш главния злодей и да бъдеш достатъчно силен, да бъдеш по-силен от отсрещната страна. Не, защо да съм от отсрещната страна? Защото трябва да има там Final Boss, нали? Трябва да се бие срещу някой. Не е баш Final Boss. Аз просто съм придобил силите на Алфата, на Елекса. Обаче има други глутници, други племена, които и те имат Алфи. Разбираш ли? Да, въпросът е, че... Това е съедно Game of Thrones. Всяко племе, всеки замък си има, нали, армия, където има един лидер. Въпросът е, че ако в Кървава луна има нужда от някой Final Boss, който накрая главния герой Дени да победи, това би трябвало да бъдеш ти. Още от първи епизод това се вижда. Но напредвайки, ние усещаме, че ти не си всъщност толкова силен. Тебе те биха, ето тук се страхуваха от тебе, да щупим врата на чолето след малко. Обаче после изведнъж се появиха Яница и Хриси, които ти се ебаваха. В смисъл, ти им казваш, момичета, направете това, това. И те вместо да се страхуват от тебе, както трябва да се страхуват от това и на боса, те почват да ти се ебават и да ти се умилкват и да ти се подсмихват някакви. Те като миньорни антагонисти не трябва да се държат по този начин с тебе. И това е голяма пропуск. Това съм го казал на Яница. Значи това съм го казал на Яница и Хриси. И обратната връзка е, че те нямат общо с върколаците и с нещата, те са професионални убийци и ловджи или там, не знам какво. И аз просто им плащам, за да си свършат работата. Мале колко много. И то просто тяхното поведение е такова. Лешниците ли? Мале колко много лешници. Радел Букук, помоли го за пари назаем и след два дни ми се обади да му ги върна, иначе щял да ме убие. Ми то така се прави, брал Радо. Така трябва. Обаче ти вече ги беше инвестирал, или по-точно изгубил. Изгубил? Нали си е платил борчовете към фирмата? Не знам, не мога след да си. Е, това е. Ето за това не мога наистина откровено да кажа, това ми хареса, това е в сърцето на машината. Малките миньорни нещица, които казваш и правиш и са в сценария и ги има и не са наред, могат да съсипат всичко. Малкото камъче препъва каруцата. Да бе. За следващия сезон мъци. Един от моите тираджи е бил в глутницата на Борис. Аз бях просто с връзката. Радо, има човек отвътре. Има картица, разбирам. А това, Радо, защо го интересува? Власт. Поеме ли властта, остава единствената алфа в целия окръг. Единственият алфа. Така е. Тото Радо с власт може да ни скрие всичките в малкия джоб. Включително и вас. Много го обичат това, Лава Бер.
Не ми вкусна, не. Направо... Помниш ли, когато тези разпити я караха да й се повдиха? Много неща се промениха. Само, че не знам къде се объркаха. Виж, Ния, аз имам доверие, но не безгранично. Ние тук сме един екип. А очевидно, тя има огромен проблем с комуникацията. Ти няма ли да спреш тези обвинения? О. Ния, няма да повярваш... То, другото, което е... Ние ако имаме за тези 6 епизода, вече цялото да е структурирано, да е направено, да е минало през редакция, говоря за сценария. И седне всеки един от персонажите, изчете го, види каква е историята, нещо не му ясно се обясни, просто да е запознат навътре с нещата, кой на къде ще тръгне в сериала. Е, най-вероятно с всеки един персонаж вече ще изгради повече връзка. Нали, ако, по-дълбока ако връзка. Ако можете да накарате всеки да си прочете сценария, за да знае какво ще случва там, че да, но то се... няма сценарий. Да, но въпросът е, че сценария, примерно, пращаме го и той се чете на деня. Това е... И ти, да. И примерно, ако Сузи и Рен имат 5 реплики, те си гледат нейните 5 реплики. Те не са запознати какво се случва на там в епизода. Това, да. И оттам също може да има някакво разминаване. От тая гледна точка го казвам. Това не е хубаво, но вие няма как да го прескочите това нещо, няма как да ги накарате да си прочитат сценария, защото то не съществува сценария. Вие си го пишете епизод за епизод. Съответно така се обръщат нещата, че е много възможно, не знам дали е така, но е много възможно Яница, докато пише първи епизод от сценария, да не знае какво се случи в последния, в шестия. Може възможно да знае, но е възможно да не знае и просто да не знае какво да направи до шестия, а това е много голяма грешка, защото сценария е в основата на идеята да направиш сериал. Когато искаш да го направиш добре и от сърце, трябва всичко да тръгне от идеята ти да покажеш нещо, а не ти просто да решиш да направиш някакъв си сериал и сценария вече се тая. То сценария е най-голямото изкуство. Ако го направиш съгласен на сила, съм. Няма да се получи толкова добре. Съгласен съм. Затова, когато аз пиша сценария за сезон 4 на Кървова луна, ще го напиша просто целият сценарий наведнъж и сте готови. За колко време ще напишеш сценария? Мога за една седмица. Да. Браво. Се опитва да влезе в щаба. Се опитва да влезе. А вие такива препятствия сте сложили пред него. Сега сигурно асансьора ще бъде с чип. А той няма. От всички глупости, които можехте да извършите тази вечер, вие избрахте да застрашите живота на член на глутницата. Чо просто ми трябваха отговори за някои неща. Мога ли да скипна тази сцена? Изключително. Не я разбирам, защото предишната я скипнахме. Така. Абе, дами. Mm-hmm. Не помня тази вечер да съм викал ескорт. Ти не... Това откъде дойде? Кой го измисли това? Не съм аз. Ти ли си го измисли това? Ти ли го измисли? Ти ли измисли да кажеш на Сузи и Рени, че са проститутки? Я кажи. Ти ли си не този човек? Не помня на кой да е тук идеята. Кажи ми кой е този човек. Кажи ми кой нарече Сузи и Рени проститутки. Тяхна беше идеята. Да. Има, не кажи им, че сме проститутки. Да остромничиш. О, Марче. А, медсестра. Разбрах си разпитвам за мен. А, бах ти кара, уникален. Тъмен. Реши да те посетят. Ако направиш само една грешна стъпка, още тази нощ ти схвърчаш. А Сузи или Рени? Сузи е това. Сузи, що взе такава полза? Ма видя ли я? Ще ти върна. Реши да те посетят. Ако направиш само една грешна стъпка, още та... Еми... Ако направиш само една грешна стъпка... Не се вижда, нали? Не. Някакъв задник си отправ. Никол, Ния, може ли да идете да правите компания на госта ни, да поговоря с сър Радо малко насаме? Добре, смяташ, че това вече е супер нагло. Ния. Благодаря. А те как се казваха, Ния и Найо? Не. Как се казваха, продуцент? Как се казват главните ти герои, бе? Как се казват? Ния и... Никол. Кажи Никол. Никол. Аз тебе те изпитвам. Защо? Аз да не съм продуцент на Кърво. Моя ден си говорим с Адам и бе някакъв тикток ли тръгнах да снимам, не знам. И тръгвам да снимам и съм някакъв, а бе ти как се казваш в сериала? И той, Лео, яс. А, Лео. Забравям, изключвам. Едно нещо ли ми е на главата? Все по-малко. А ти между другото не оплешивяваш наистина, аз се ебавам с теб. Знам. Имам огледало в нас, виждам се. Следя косъм по косъм развитието на моят скалп. Въпреки че тук мисля, че Румен нещо ти е направил, имаш малко по-къси косми е тука. Да, защото ми взе бебешките косми на лепът.
Бебешки косми. Да, всеки тук ти са няма да имаш, защото там ти защо? Расте. Да. Защо нямам аз? Ето има едни бебешки косми, дето като ги взимаш, стърчат и трябва да се пуснат, за да си влезнат в косата, както си ти в момента. Аз нямам бебешки косми, защото... Защото не си бебе. Не, защото косата ми е направена. Всъщност това са струни от китарата на Майкъл Джексон. Не помня Майкъл Джексон да свира на китара. Защото почина много преди да се родиш през 2009 година. Педерас. Е, аз съм сърдил 2002. Знам, Йоан. Знам. Много добре знам. Помня. Ако моите поданици се държаха по този начин, отдавна... Тя беше идеята за това, бе, човек. Как така поданици? Аз сега след като казах какъв ми е проблема със сценария, ставам се по-хъплив. Не може да ги наричаш поданици, защото вие не сте в средновековието. Това са моите хора, моите служители. Не може да кажеш поданици. Не те обвинявам тебе. В смисъл ти го казваш, сигурно ти е в сценария. Но за сценариста не трябва да го пишеш по този начин. Яни? Но виж сега. Да. Нарочно се използва този израз поданици. За да ви лазите по нервите. Точно така. И за да се засили малко внушението на това цялото нещо, защото аз не говоря за моите поданици тук. Аз говоря само за нейните поданици. Разбираш, че те си позволяват много. И аз казвам, ако моите поданици го казвам такова по-подиравателно. Видиш, те поданици. А ти за това, че те на нея са и поданици. Да, и казвам, ако моите поданици държаха като тях, като твоите поданици, както и моите поданици се държаха като да. Твоите поданици. Щяха да си да играят белот със Свети Петър, това е мое. Аз си го измислих. И даже импровизирах и те просто оставили това. А то това са били репетициите, даже не знаеше, че снимат. Колко пъти да ти кажа, че не можеш да идваш просто ей така? Колко пъти ти казах, че не мога да се месиш в моят бизнес? Имахме оговорка. Която ти явно искаш да унищожиш. Николай, ние нищо не... Да унищожиш оговорката. Това да не е планета, бе, Ива. Как се казваше? Мария. Марчето. Марчето. Ако кажеш на централата, че не си върша работата както трябва, и аз, и ти изгаряме. Радко. Но виж са, ти се намеси в моите неща и не остави моите момчета да си свършат работата. Оп, казах моите момчета, не моите поданици. Ай, вземи са. Ма че ти не ги уважаваш толкова в лицата им, колкото ги уважаваш зад гърбовете. Да, защото трябва да всявам респект в техните лица, пък аз всъщност си ги обичам. Така ли? Ми да, те са ми доведените хора. Доведените хора? Те са дясната и лявата ми ръка. Пената е лявата, нали? Да, по-слабата. А ти, да. А ти всъщност като герой, грижа ли те за тия хора? Не. А, добре. Тоест това, което току-що каза, е в пълен ответ. Е, реално, ето, че е малко спойл, ама е, не, бе, не ме интересува нищо. Добре. Интересува ме само властта и най-силната алфа. Камата на Фенрис. Е, не знаеш ли, кой е камата на Фенрис? Не. Е. Кво е? Е, камата на Фенрис от втори сезон, Галин, и той там я търсеше. Ма нали се сещаш, че втори сезон беше преди няколко години? Аз даже съм забравил собственото си участие. Че участваш и в Кървълна? Да, всички коментари бяха за мене. Даже имаше един коментар, че съм... Колко си бил безразличен, изобщо не помня, че си бил. Имаше един коментар, че да, съм си щупил гръбнака от това да носа цялата продукция на него. Не беше някакъв учител там? Аз бях, да, учител по физическо. А, да. Е, помня. Значи, не помниш мене, ти не помниш мене, ти мене в Кърва Луна, обаче помниш камата на Фенрис. Е, помня камата на Фенрис, защото буквално в снощ имах реплики за камата на Фенрис. А, да. Значи, след като не те карат да говориш за мене за един ден, забравяш се съществуването. Така ли, бе? Ау, какво? Аз съм нежно същество. А? Аз съм нежно същество. Е, бих те цункал, но си много далече. А, нещо съм се схванал. И аз съм се схванал. Ма не, аз реално сега сетих, че беше учител, защото помниш ли какви секси фотосесии си правихме там на едни такива големи плондири? Те надуваемите топки, как се казват? Еми не са плондири със сигурност, но да, помна. Имаше, то те трябва още да са ми в телефона, имаме оттам една снимка с Елекса. Даже може да я видите и да я качите някъде, ето я на екраните пред вас. И аз и ти знаем, че методите ми не винаги са правилни, но намеренията са ми абсолютно чисти. Аз пазя твой гръб, ти па... Дали? Ми според мен. Да кръста видеото? Как? Не го кажа ли? Ми да, що не. Не го кажа ли? Ми да, що не. Е, казах на мъци, че ако кръсти това видео, реагирам с Елекса, ще има много гледания.
Гирам на кървава у нас, Елекса, ама да не ми удари някое купанарско проклятие. Не искам утре да се събуди обрязан. Дай сега да не си разваряме хубавите взаимоотношения, а? Добре. Но не тук. Има прекалено много камери. За секс ли се разбират да правят? Поне си говорим тук за Елекса и магиите, които ми прави, малко ми избяга кървава луна. Не знам, аз не го познам това младеж там. Ние ще го пуснем, ти после прави каквото искаш. И между другото, бижутерията на 78 улица, разбрах, че ще има едно обирче. Как па не казвам? Пак не разбра нещо. Ако евентуално тръгнеш сега, ще мога да го спреш. Баш си като те катеричките и като се сита, че ядеш и лешници и си точно като тях. Беше ми приятно да си поговорим. Лек ден. Видя ли? Фейк мафиот. Аз забрах какво ще я да кажа. Как не съм окал на Сливница, на 78 улица. Имаме ли такива улици в София? Трябва ли да е да, реалистично да кажа... Ами действието са... Улица... Айде са. Кво е това? Не знам. Не знам, хора, отидете да проверите какво има на улица. Минете през ни... Нищо не се чува през тази врата. Да, звукоизолирана е. Аз да пробвам си пак. Момичета, нали знаете, че на вашата шефка изобщо не е чиста работа? Аз познавам престъпници, знам как мислят. И ти какво толкова знаеш? Дали? И ние да не се включим в този разпит, а? А защо го целуват? Еми, защото чолето е секси мъжага. Тираджия в канала. Ние също, ама не се целуваме така пред камера. Ай, той не е тираджия, има фирма. Има си други тираджии. Имаме случаи, тръгваме. Ами този? Освободете го, нищо не знаме. Оставил си Радо в щаба. Поправих се с Радо и той си тръгна. Значи много се... знам какво ще кажеш. И какво ще кажа? Хайде, ще кажа нещо друго, аз съм сигурен, че добре, не знаеш. Кажи, лай. А, ти първо кажи. Не, ти първо кажи. Добре. Значи, тук е било толкова късно, че в обедна почивка е излязъл и осветителя, и озвучителя, и камерите, и актьорите, даже не знам какво правят там. Не, тук е тъмна стаята просто. Това е идеята на сцената. Сено той е в стая за разпити, която е тъмна. Е така е, ама нали помниш, че The Long Night епизода на Game of Thrones беше през нощта и беше тъмно, защото е през нощта, па всички го нахейтиха, че е много тъмно и нищо не се вижда. Като е тъмно, пак трябва да се вижда. Се вижда. Ето лунна светлина. Абе, Иво, откъде отправя това рамо? Тренира. Не, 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 не ме освобождай. Не, не, остави ме тук. Моля те, моля. Те смачкам още сега. И моля те, не режи въжето, защото може после пак да го използваш. Въжета колко щеш? Ма просто да го развърже. Въжетата са важни. Знаете ли, че нас тази година на турнето въже ни спаси? Нашият организатор Тео си искаше, беше ми написал в нещата за турнето, които трябва да се взимат 60 метра въже. Към Матеус? Какво за какво ти е това въже? Какво ще прави с него? Ще видиш. А то 60 метра реално е не, много си е. Ама защото тук аз съм го купувал това въже и отивам някаква в практика и викам трябва да вържа един човек, колко метра ще ми стигнат. И те малко тъпо ме гледаха първо. Mm-hmm. После им обясних каква е ситуацията, че ми дължи пари. Те, добре, няма проблем. И дойка ми 2 метра. И тръгвам и реже 2 метра и аз гледам така и към меча, ето това не мога да се увърти 2-3 пъти, нали трябва да е повече и взех 10 метра накрая. Ма, окей е. Да, аз така бях в практикер за един епизод на Арена на шампионите. Да, трябваше снайпер. Да взема... Не за снайпер. Снайпер е в скрънзи, глупчо. Ау, да бе. Трябваше да взема 120 литра пръст. Те са в едни големи чували. Две томахавки и ръкавици за копаене. И отивам с това на касата и те почват да ми се смеят. Защото изглежда точно се едно, ще убивам някой и ще го рова после. Еми, реално, да. Ей, всеки път ние го изяждаме. Кои ние, бе? Мен простреляха, не тебе. Абе, тебе, ти ли мина вече? Дани миличкия се беше изпотил на тези сцени, защото това се прави на няколко дубала. И той през цялото време. Нещо сбърка репликата. Жеков каже пак. Ами Дани просто да си го сложи на най-лекичкото. Или то от кардиото. Ами то е от движението кола. Мисля, че проблема на перната с оплешивяването не е чак толкова фрапиращ. Можеше да е по-добре, ако не беше с тази подстрижка на купа. Ето аз му я правя. Знаеш как? Слагам така и... Ама ти не слагаш купа, слагаш чиния, защото тя му е съвсем до купа и сам... Ма така е по-леко дълбок. Да.
най-накрая. Абе, аз изгледах всички епизоди до сега качени на кръвва луна и така и не разбрах Дени как е стигнал до това хобо. От това положение ли? Покрас тупка ми се сърцето, а микрофона ми е точно на него. И сега ще говориш, че от... Сигурно. Как стигнал до това? Защото във втори сезон не помна да се стига до това положение и тук май също не се обясни как е стигнал. 5 години по-късно, след смъртта на Виктория, Дени все още е в депресия, защото това беше любовта на живота му. Те не се ли познаха от 2 месеца? Не си ли бяха приятели от 2 месеца? С кой бе? С Елекса? Е, от ли си? Още от първи сезон имат по-пикантни сцени с нея там как се натискат. Втори целият сезон. Ма първи и втори сезон не са ли такива залепени един за друг? Има няколко месеца разстояние. Е, да бе, ма пак любовта на живота му би трябвало за няколко месеца връзка и то такава токсична връзка да го превъзмогне за по-малко от 4 месеца. Еми реално той сега има сили, просто от това, че се е депресирал, предпочита да живее като Скот самичък и това е. Ами да живее в апартамента си самичък. Тази брадва аз съм я окалял. А защо окаля на брадвата? Той е рязал пръст с нея. Еми няма, просто да изглежда по-изцапана. Май, какво е прех тая брадва? Метах я в ръката, скачах върху нея, жулих я в почките. Мамата и разкатах канти. А ние тук, понеже пропускаме сцените с караваните, не знаем какво прави Лишо там. Е, реално тя търси Алекс. Той да стане наследник на нейната глутница. То така ли става? Защото виж, тя има два варианта. Единия вариант е да убие баща си. Чакай, че без исках покаях среден пръст, като направих така. Ще почна от това. Единия вариант е да... Да убие баща си, да убие защото баща така си. Става. Убиваш да. Алфата и ставаш алфа. Точно така. А вторият вариант е да вземеш някой, който е алфа вече и просто той да стане шеф на глутницата, всички да го приемат. И тя търси този вариант, за да не убива баща си. А вече глутницата няма право на глас дали го иска или не го иска той придошли алфа. Това ще каже Борис, докато е жив. А той дали ще бъде жив още дълго? Не. Ето, това са малките неща, ето, които... Ето, не може да сече дърво, да, това е не, бе, не, е, че, не е, че не може да сече дърво. Той за 4 години трябва да се научил да сече дърво, това е по-малкият проблем. Но дърво не се сече по този начин. Е, да, това казвам. Не, не, искам да кажа, че... Ма то това че... е прясно дърво, това не мога да го отсечеш тук да, така. Ама той, освен това, че това е дърво, което расте нагоре, има клони, ти не можеш просто да отсечеш дърво и то да падне. Опасно е да го направиш. Трябва да му отсечеш първо клоните, така, така. Иначе да, че той не го прави като хората това със сеченето и не оцелва едно и също място, това го разбирам. Тук май сере. А тя подушва, защото... Прясно е, прясно е, топло, топло. Защото не може да го чуе как прави... Да, това няма как да го чуе, трябва да го подуши. Добре, явно не скаже се да на студено. Този аутфит аз съм го правил. С макетно нощ. Ама и даже ти... после взех да си го използвам в моят социален експеримент, който направих. Да, гледайте в канала на Йони неговия социален експеримент. Получи се много добре, на мен ми стана тъжно, докато го гледах. Но това означава, че се е получило много добре. Тоест да разбирам, че ти в Кървава луна имаш даже по-важна от продуцентската роля. Дизайнер облекло. Да, дизайнер облекло. осигуряваш реквизити, което е много отговорно. Финал навътре. Ма той, между другото, Йония продуцент и на тази реакция също, защото той донесе цялото оборудване, с което снима. Благодаря. Не, аз... Съм един малък отговорен мъж. Малък отговорен мъж. Е правил на тази снимка да стане така. Аз се опитвам да нашепна само какво е правил на тази снимка. Ма да, той там няма телефон, само по спомени не може. Е, реално няма
Туалетна хартия. Да, да, виждам, тя цялата е в някакви кафяви. Аз съвсем друго визирах, че да, бе, да, отправо докато гледа снимката. Къде се появи тоя белек? Ми нещо от боя в последната битка, там не знам. Но, отдрал се на някой клон. Да, искам да изкажа своето възхищение от това, че белека изглежда много добре. Белека. Белега изглежда много добре. Не, реално от към грими неща сме се научили, не е... То ти си гримьора, нали? И ти си собственика на всички каравани. Де да беше. Помниш ли в първи епизод, в първи сезон, раната, която бяхме направили от туалетна хартия? Да. Тя се разпадаше и даже беше паднала половината, докато снимахме. А, CGI. Това е фишмовете, момче. За тия пари толкова. Но поне е направено оригинално за тази продукция. Не е взимано някакви 100 кадри и неща. Да, едни момчета са правили то надписа, който се разтича кръва вълна, това е правено на CGI. Ако бяхте взели 100 кадри, нямаше да ми направи впечатление, че са 100 кадри, защото аз и тук бих казал ми това са 100 кадри. Да, но няма къде друга да го видиш. Аз няма и да го търса. Ти гледаш ужасно. И ако си се отпуснал. Какво искаш? Да. Много бързо стана. Да, стана. Да, също трябваше поне още една сцена да има като върколак и, или поне да има по-дълга реплика на Лина, но въпросът е, че я го върни малко. Е, са, може да забележиш как я гледа все едно през червените очи и тя докато говори, кадър от червен става натурален. И все едно това е трансформацията. То, между другото, Дени е много огрян от слънцето, което огрява само него. Това сигурно е върколашка черта. Или осветителя пак е в почивка. Осветителя на Лина и околната среда. Това е... CJ, това е правено върху този кадър. Да, бе, знам, ама то е правено върху този кадър, ама е доста огряно от светлината. Виж, оп. Видя ли как червен кадър стана все едно, нали? Сега забеляза. Да, това е важно. Поискаш. И аз съм добре, я живея, аз и развивам се. Благодаря ти много, че попита. Не ми е до никого. То реално CGI е нещо много скъпо, извиня, че те прекъсвам, да, защото за да ти направят един е такъв върколак, само да ти го сформират като структура, като изражение, струва 4000 лева. И оттам нататък този върколак да се движи, плащаш по 6 или 700 лева на кадър. Тоест, ако искаш да имаш... На кадър, тук има поне едни... Говоря за едно движение. Ама кадър е, да, в секундата има примерно 25 кадъра в най-добрия случай. А тук имаше няколко секунди, в които Дени прави нещо и после тук още няколко, което ви стъпва на 60 000 лева. Но не, не, това е по-бюджетен CGI. Говоря ти за професионален, истински. Просто хората да придобият, като гледат филм на Марвел и всичко е CGI в Марвел. За какво става въпрос, за какви пари? Добре, ти смяташ ли да станеш? Но тук, ти понеже ме прекъсна и не можах да кажа, тя идва да го намери и е някаква много назор. Баща ѝ е на смъртно легло и тя би трябвало да е много сериозна и притеснена. А тя не е. Тя е някаква... Ти пак си като преди... Не е окей да се държи по този начин в тая ситуация. Не искам да те виждам, тръгвай си. Де да можех? Какъвто и да е проблема, ще се справиш сама. Става въпрос за Виктория. Знам, че още я... Не, не става въпрос за Виктория. Тя е мъртва и това няма наистина нищо общо с нея. Слушай, Виж, на мен ми липсва. Мисля, че наистина е време да си тръгваш. Тя е мъртва заради теб, Алекс. И пак не става въпрос за нея. Просто исках да могнеш. Ама няма, ма то няма нищо общо с нея това. Да, има цак. С баща и, нали, но тя продължава да е мъртва. Няма общо. Ама виса от друга гледна точка, пак тя иска да му привлече вниманието. С какво друго? Ако каже, помогни ми, защото баща ми ще умре, той не иска да я вижда, няма да й помогне. А ако обаче, каже, ако става въпрос за Виктория, помогни ми, че баща ми ще умре, вече ами, е съвсем различно. Ами не, ма, защото тя сега се опитва да му все вина, защото Виктория е мъртва заради него и сега поне да направи... Ама Елекса е един изключително интересен образ. А ти реално нали знаеш, че те са сестри? Да. Еми да. Те нямаха ли секс сцени във втори сезон?
Не, той казва за Виктория, защото се е едно или бащата Дени на Виктория. Или Дени и Виктория са сестри. А, не знам всъщност дали са сестри. Защото помня, че имаха някакви секс-сцени. Тя всъщност Линшо, като влезе в кръвва луна в втори сезон, тя беше нещо като Виктория, ама не точно, като персонаж. Но знам, че имаха секс-сцени. Или да не са били само двете с някой друг ли имаха, бе, както и да е. Всеки сам си определя съдбата. Да, но нейната съдба я определи ти. И ако поне малко ти пука за нейната памет, ще ми отделиш две минути. Алекс, стой! И въпреки това не става въпрос за Виктория. Той е на гъби. Мъжа на Венета ли? Това мъжа на Венета ли е? Да. Да, на гъби ли е? Еми не знам. Ма смисъл не като мъжа на Венета в ролята си. Не знам. Айде. Айде, Борис, урект. Айде. Днеска май се отървах на коса. И така е, като си говориш сам. Всеки това заслужава, като си говориш сам. И другия път да си платиш. Той можеше и този път да си плати, ако не го беше убил. А и то няма да има друг път. Да знаеш, ако станеш мафия бос някой ден, наистина не прави така. Ще ти върна парите, не ме убивай. Май, много съм симпатичен с тези зъбки. Да, не знам, що не си ги носиш по принцип. Виж, че е така една тайна. Да. Не чуят хората. Да знаеш, че... Да, да. Нали снимахме една хелуинска фотосесия за лимитирания вкус. Там на един казан. Дед пак съм като върху. Аз мислех, че на Лавабер. Да, да, на Лавабер. А, но защото я нарече един казан. И какво? И там имах сцени как, нали, седа и се кефа, че ще излезе новия вкус. Mm-hmm. И докато се кефа ми падна един зъб в казана и не го намерих повече. А то в казана се такова Лавабер. Да, ама то проблемът е там, че ние сипвахме сух лед и вода. И то беше станало една огромна буца лед отдолу и то някъде замина и не си намерих зъба. Тоест, ако си вземете Лава Бер, в една от бутилките е този зъб, като giveaway може да го... Да, да ви е честит. Да, така че купувайте си лимитирания вкус, докато още го има, за да намерите лимитирания зъб. Сега хората нещо не си помисля, че има зъб в Лава Бер. Аз мисля, че е доста незаконно да има зъб в Лава Бер. Така че да се надяваме, че няма. Хора, няма зъб в Лавабер. Купувайте си го, нищо няма да получите. Няма да имате зъб в Лавабер. Той двата случая са лоши. Купувайте си го, за да спечелите награда вътре и купувайте си, защото няма награда вътре. Имат перфектен свеж вкус. Айде. А! То всъщност е това. Екипът на Лавабер има специална изненада за вас. Стой, стой, е тука. Айде, да. Сега няма да може да направим рекламата на Лавабер. Ами, добре, първи епизод. Мисля, че е по-добре от миналия път. За мен е седи проблема с сценария. Сценария, дупките в сценария, лошото изпълнение не ми допада. Разбирам, че това са възможностите на Яница и на Дени, но ако могат да инвестират малко повече в сценария за следващия сезон и за, като цяло за продукциите, които правят, ще бъде наистина много топ и много ще дигнат нивото на това. За мен сценария е най-важното нещо и тук, ако има проблем с нещо, не казвам, че сценария е фатално лош и по-лоши сме виждали, но ако има проблем с нещо, то е с сценария. Всичко, са, всичко е едно по едно се надгражда. Е, да, сте на трети сезон. Хубава камера. Да е професионално заснето, след това е актьорска игра, след това има осветление и така нататък. Има ли какво да се надгражда? И до сценария ще стигне, бе, спокойно. Да, това някъде по-натам. Ай, когато тогава, по-натам, да. Млади сме, живота е пред нас. Ми докато сте млади, нека е пред вас час от 10 години съм в YouTube. Мамата си трека. Днеска да, правя 10 години в YouTube, да знаете. Чо не направиш 10 days of мъци за 10 годишнината? Уу, имаше 10 days of мъци едно време. А ще да направя готви като крокодил. Давай! Ми хора, това беше днешното видео. Да е честита 10 годишнината на канала. Днеска тук с нас беше Йони. Ате гушна. И на екраните пред вас може да се абонирате за канала на Йони, за мога да си вземете мърч и да видите предишното видео. Скоро се надявам да мога да пусна реакции на първи епизод на драма. Искаш да кажеш нещо? Не. Не. И какво да кажа? Надявам се, скъпи приятели, да сте се забавлявали с нас, да ни е било готино, да сме си прекарали така
час и нещо заедно. Защото просто ние сме си приятели с вас. И помежду си. Прекарваме време заедно, нали, така пред екраните вие. И това е, сме живи, здрави. Ще завършим с клапата. Аре, бате.